Билярда съм 8 бал, стила ми на очерен като Кейптаун. Караме с пестин, бата се едно, че това е тряка на PayPal. Нямам спиране, даваме тук сел даун. Нямам взимане, даване, ма съм зел дал. Ако те ритна додолу, значи фактически правя кикдаун, защото си додали бетала. Дърпам ли лавата глава, самозривявам се ала. Тя ще го скриваме вуала, за пред прасетата нищо не права. За пред прасетата Джани не дава, викат ми топа си без да се хвала. Та рап игра, кой е булка, значи аз съм той, а дети маха вуала. Празних кашетата и празни гитарашихте. Продължих до там, където всички се оплашихте. Пазих си мястото, като всички те отпрашихте. Не вярвахте в мене, са всички те уважихте. Бата, нека бега, лека, нека не посека, нека да колегата леката го удари по меката глава. Тегава темата, другата ти в аптеката, другата ми е реката, другата е на преките, залепени шамари, да слагаме на лекетата. Бате тук се едно, че е на другата меката, закачени педераси, фанете ме за щеката, всеки иска да може така, ма нека бе, нека да про. Щото пържа ли да реда, аки на стопите, римите ми те заливат като хипите, хопите, това където го правите, мега жалките опити, няма шанс да ме биете, няма шанс да ме топите. Шамери той да мери, го домери, лицамерите не сте ли вие, като мечете довери, ето с блади мери, като си легате, какво ще викате, рибате цели бели, ако спре, смели мели, издивели, като дони нети на амфети, не усети, че си трети, вече пети. Шибани куплети, бате, шибани тапети, съм изписал като реда, че да може да си сети, че минети дени са на мода и добре ти кажи, може ли девети да си толкова слаб, че да минаваш, бате, даже за десети, бате, с моти ги реди, ме като Доминик и лети, бързи, яростни, аз тебе няма кой да те усети, рапарите смучете като спагети. За главата ми сигурно са ти дали няколко пона. На халата ми дава ми силата, тая война да я вода. Бутаме, късаме, пропагандираме нашата воля. Не дей да ме гледаш в очите на криво, веднъж ще помоля. Изпадаш ли в параноя? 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 Изпадаш ли в параноя?